Консули. Трябва ли да си напълни User мана? joined your channel. Здрасти! Връзко, на... Това човека да влезна при нас. Като? Я го знам, нека. Нов съм, така че не ме занимайте мене. Някакъв бързо. Кажи, Добре бе, дошли бе. в новия. Ами просто съм нов и къде ти го кажем. Ще му дадем ли шанс или? You were banned from the server. Това е работа. Всякът блъскам по 50к, не ми се мисли нататък какво ще е. Добър ден. Добър. Вечер. Всъщност да, моя голяма и проста грешка. Сори за такива въпроса, ма ти си? Аз просто съм нов човек. Георги се казвам, приятно ми е. Нов падаш. Добре. Да. Всякакви въпроси могат да ви зададете, така че няма значение. Обаче как да правя масов демидж с хънтъра, като няма волей? Просто откърташ миньони. Как? Добър ден. Добър ден. Какво правите вие? Аян го е следва. Чака да му дам майката на TeamSpeak. Аз не се знам, аз съм така, като Лео, като да изглежда. На 26 години. Нич не е бе. Ти, защото си ме гледаш всеки ден. А виж, хората ме мислят за управител на магазина. Значи, какво говорим? Пачо. Да, вървете. Чухте ли, вървете, бе. Диско, дай на вафла. Ела ти давам една вафла, пуска бял крем. Ли беше щита, бе, Ама не му блъскай, бе, тапана. Това е град. Който екскурси. Не ми обръща внимание. Убиха ма. Ляне за теб ме убиха. Че омега за от секс. Една вафла на съпустия. Казах ти, ела ти дава на вафла. Ама с бяло кремче. Те ли? Натискаш кремверша и той излиза. Клевиш. Излиза бел сос. Чеснов, бас, чеснов. Много ги разбира се. Ела тука, бе, мършо! Много цъкам. First boot! Стига ви кава. Много цъкам. Много цъкам на минети. Има и крипа, жалък. И бъгрос. Нещо ти бъгрос, маля? Майка ти те,
бати пацана! Ей, бихай. Ти си лудо, бе. Бри. Така че изкалим. Лудия, лудия. Може да е луд, обаче може да е по-луд и пред света. Типка ти си. Я запей нещо. Итко е лака вие на Цеза. Уф, слаб си. Малко рапърски. Цез нямам човек, нали казах, че ми се е преебал. Еба ти рапър. Аз съм бит. Кой ми звъни, бе? Ти да викава, Някой дигна телефона! Няма да му дигна, не ще му дигна. Ай, по-тихо! Дева. Брат Макс Батъл. Шамарът след малко. Ще дойде и то момент, само... Кажи! Ми ДДЗ. Ми трябваше, ама да се сетиш. Ми де да знам какво да правим, бъл. Да играйте как белото. Да, тя ще урели цвети. Сам пасе. Еми да, вечерта. Еми питай война там, ако може. Може. Абе аз ще взема утре сигурно. Ще кажа, ако тати има повече преди да ме яде, ще минем да вземем. Нали след това минем отгоре до колата. Ще стане 3. Еми ако имаме пари, ще взема. Спокойно. Петък шега ми се малко. Да взема, що път трябва да отнатка да взема хляб. Аре бе, тогава това съм че. Еми от всякъде мога да взема хляб. Айде. Това е България. Който не е горд, че е роден в България, да му усъхнат шаците. Итко ти горд ли си? Да. И затова няма да ми сикнат шаците и ще клецкам. Пасивен ли си? Десето и лесето си клецкам. Лявата ръка и десната. Ли. Ай, аз стал. Чао! Не се Ай, ми връщай. викай. Къде отиваш, бе? Имам работа. Отива да го яде. Нямаш никаква работа, прави се луд. Да получавам Прави се това. луд, отива да даде една чекик, сега като... Казах десето и лесето. Естествено. О, идвам, брат, идвам. Али се би без мен, че той ще спука от секс, бе, тапана. Ай, само мри, за какво биеш ултимейт? Ръколе стига. Къде садва, момче? Тук няма скайпа. И там съм. Жди Рашидов. О, не му цели мъжо. Долу, що са трима педали, бе? Ето, пречукат си задницата. Да, сега ще отида да ги еба. Но участвай в тройката. Ка? На четворчета. Може да е четворка или птичка. В един храст. Какъв ще ви ближи газова, е така ли? Зависи ако те имат езици. Имат. Да се знае дали са пасивни или женски. Ма няма значение, мъжко, женско, аз не прощавам.
Издадитко мен. Даже Навсякъде. Ей, паче, Кажи, дай идвам вас. айде бе. Прибия баба ти. Видяхте ли кой си правят той? Да, това си правя със светлото. Не знам. Ти си оклецкаш. Айде, взем ли кошника? Какво да взимаш? Кошник. Кошника ти държи мадулите с памук. В кошник бе, човек. Еми за мадулите бе, човек, да ти крепи мадете с памук, кошник с памук. Нали знаеш това? User in your channel was Ай, banned махнах from the диско да не server. ви нерви. Дитко ли на махна? него. Дава. Не. За колко време? За винаги? Той поспи малко. Може. Ям закуска. Ям обяд. Ям вечеря. Ям през нощта. User entered Кой your е ден? channel. Всичко на деница с кебабче и картофи. Кетчуп. Кетчуп, майонеза и горчица. Даже да ни е добро с люто. Сладко да ти е. Може и да ми е горчиво. Откъде знаеш ти? Откъде знаеш ти, бе, питай, а? Какво правиме са? Пасети. Дали си пасивен? Бога в CS ли бе? Кой? Бога. Не знам. Там е, там. Кара 2 хета. User left your channel.